С колко може да поскъпне монетата Ether? След окончателното приемане на Genius Act, банките в САЩ ще започнат да издават стейблкоини под надзор на федералните и щатски регулатори, като спазват изискванията на новия закон за резерви, отчетност и сигурност. Стейблкоините са криптовалути, които се генерират на даден блокчейн, като тяхната стойност е фиксирана към стойността на долара 1:1. Издателите държат в резерв долари или еквиваленти на долара като краткосрочни американски облигации и други твърди активи. Банките ще печелят от краткосрочните американски облигации в резерв, които към момента имат годишна доходност от около 4%. Освен това, чрез техните дигитални портфейли, т.е. приложенията, банките ще печелят такси от всяка транзакция, както и от предлагането на други финансови услуги. Например, Tether, най-голямата в момента стейблкоин монета, за 2024 година реализира нетна печалба от 13,7 милиарда долара. Голяма част от тази печалба идва от лихвени приходи от резерви. Към момента общата стойност на издадените стейблкоини е около 250 милиарда долара, като в дългосрочен план очакванията